Здравейте всички от YouTube, аз съм Ultra Gaming и добре дошли в нов епизод на Serious Sam. Да. И преди, точно преди ден, един ден гледах Venom и разбрах, че е спрял да снима и като говорих и чак на видеото как спира да снима, чак ми стана някакси гадно, садно. Но уважавам неговото мнение. Къде го на видеото го казва. И ако вие наистина сте му фен, сте му фенове, и вие би трябвало да уважите мнението. Ноги мраза, бе. Shit. Holy shit! Oh, the fuck! Oh my god, I caught some tempo. Откъде?
подготовки. Ладно, все поиграем. Щет! Кокус ты белая! Что из от меня влетело? Ну, ця лима мне дешь хуяс я. Помогу. Още ли спамишь его, майки? Ага. Holy shit, Bob. Так. Oh, yeah. Добра. Озипала. Shit! Ако беше това, е точно пред мен. Майка ви обукуци, бани, заспали. Проблем вече. Ама я знам кунг-фу. Сам ты знаешь кунг-фу. Я знам кунг-фу. Хелт. Ей! Хелт, бичес. О, щет! Motherfuckers. In this. Holy shit! Hey, mambo day boy! Вытемил. Problem, bitch. So, bitch. Motherfucker. Помпата тептат си. С помпата тептат си бих отблизо, но нещо проблем имаш ли? Проблем имаш ли, те питам? Не би тюнт. Ми прави кабел. Тимото. Пах! Путката. Какво си дай, като путката. Так. Само ти ли знаеш кунг-фу? А, проблеми имаш ли, ето кто? Тук ли минаваш, бе? Ще ми цяха сузи. О, шет! Така е. О, просто... Та-та-та-та-та! О, мъг! Ай, стига, бе! Фейл.
Глед, глед, коста, глед, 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 как ги спамят. Аз как да ги килна, бе. Ой, майк, ти ще ебам. Ей, яшо. Фърля, фърля, така. Оп, поп, оп, поп, оп, поп, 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 поп. Thank you.
Днеска това ще го мене. Благодаря ви, че гледахте.